Екранната зависимост е истински бич на нашето време. Аз съм майка на 2 деца и съм предучилищен педагог и наблюдавам какви щети оказват екранните устройства върху нашите деца. На първо място те стават много по-разсеяни, много по-трудно запомнят уроците си, справят се по-трудно с ежедневните си задачи и на непоследно място, разбира се, стават доста агресивни и неспокойни, защото те, макар че се мислят, че се забавляват с екраните, всъщност много повече напрягат нервната си система и това е пагубно за тях. Методът тук-там, който демонстрирах току-що, е комплекс от мозъчни гимнастики, които помагат на децата да развият и двете полукълба на мозъка. Щастлива съм, че методът тук-там е тоталният бестселър и децата толкова много го харесват, че направо не могат да откъснат ръчички и очички от книжката. Към нея имате и специални подаръци, защото ние правим всичко от сърце и знаем, че колкото повече стойност ви даваме, всъщност толкова повече ще зарадвате вашето дете. Ако и вие имате детенце, което е хиперактивно или има проблем с екранната зависимост, разсеяно е в час, то методът тук-там може да бъде и вашето решение. Много педагози, логопеди и психолози ни се довериха и ни дават изключително много обратна връзка, че са много доволни от книжките и те определено работят по-добре от останалите помагала, които са използвали до момента. Благодарим за доверието и се радваме, че култивираме любов към знанието.